И здравейте, приятели, това е обещаната. Този, който ми седи в групата, ще разбере, че съм написал, че започна игра, да снимам на игра от конзола. И започвам с Game Boy Advance. Да си измислим име, моето. Добре, никога не измислихме, голяма работа. Проучих малко играта и направо започваме с мисията. Лигата на справедливостта, несправедливо за всички, мисля се каже играта. Injustice for All, нещо такова. Малко я проучих и така контроли. се лети, да. Да обираме бонусите. Те пък не те видях. Готин чувств да играеш игра, която са играели твоите родители, сигурно. Не точно, защото конзолата е през 2002, само някой маняк може да играе. Тогава схващате. И да родители да играят на Game Boy, това ще е готин. Ама защо не ще се обира, аз не знам. Може би игра такива игри, тъй като преди компютъра ми, меко казан, не беше силен. Не знам колко силно ви се строят 1,6 ГГц, защото на мен никак силно не ми се строят. И компютъра ми беше колкото съдомялна машина, но това е друг въпрос. What the fuck? Да, като натисне спейсбара на емулатора и... Доста е готините, не са вдървени контролите. Нито пък като биеш някой издава хем звук, хем... къде? Какво трябва да е това? Камера. Бонус. Ще ме обезврежда май. Ай, стига! 2. Бум. Добре, там да ви поема. Нищо особено. Това ще е 20 минутно някъде там клипче. Зависи от много неща. Главно фактор са родителите, кога ще ви кажат: спри да снимаш! Нещо такова. Сега остава единственото, което е да намерим този изход. Да не би... What the fuck? Тук обстановката е гадна, нищо не виждам. Доста грозничко е то. Тъй. Да полетя. Бети лети, Бети от България. Тъй. Било е, шамаросай го. Ще свикна постепенно. Стига Тапана. Шивам. Добре. И тук идва въпроса. А сега на къде? Откъде на къде това се... What the fuck? Бъди внимателен, той знае, че ние идваме. Внимателна, съжалявам. Айде, искам да го взема това, готвим ми се това. Заеби. Май ще дойдат за нас. Защо ли... What the fuck? Винаги ли по асансьор трябва да иду? Дай малко живот. Не, това дори не е живот. Motherfucker! Добре, си имаме Wonder Woman. Тя по-яка стига ела Не, сериозно, не се шегувам, тя е по-яка.
По-лесно ги бия с нея, не знам. Бум шакалака. Франкли от... Ха. Трябва да изчистим бука, който запушва пътя. Обзавам се, че си питаш какво ще прави сега. Няма значение, ще го спрем тъй. Това ще бъде гадно. Бум, шакалака, пака паленета шак. Айде, стига, как го правим? Бахчи. Двойна сила. Добре, разбрах. Ма много силен трос, много силен. Циганин. Беги! Кай бъд циган. Супермен! Лазер! Забрах, че има лазер. What the fuck? No run! Свършим лазер. Fuck! Айде само оцели, бе. 3 животчета. Ще е бълдюзата, бе. Стреляй! Скачай! Трябва да прекъсна серията от стреляни. Стига, ти въобще по таймер имаш ли, бе? Майка ти дейва, бе. Бокук. Ти не стреляш, ма. Хаштаг взех да рейджам. Пани го за ласото, ма. Стига, бе. Виж колко живота изкарих, бе. Полети. Откъде ще стреляш, бе? Лети! Мръ, бе! То съм много силен! Не е честно! Fuck you! Как знаят къде ще ударим? Това не е честно! Дори не го засегнах. Бързо! Как ме улучи, бе? Щях да те бия, бе! Добре, ще изпълням същата стратегия и ще успея. Мани го! Ще изчакам да спре. Защо? Защо не го учи? Ти си курва! Ани лапни го, бе! Това не е честно! Това ми е последният шанс. Това не е честно! Тоест как може да бъде победен? Какъв демидж му слагаш, човек?
Ай, нали имаш лазер, бе! Това е най-гадната игра в света. Continue. О, не, връщам се, когато го мина. Тъй, върнахме се. Но той път, за разлика от другите, си запазих играта, така че преспокойно ще можем да губим. Ай, ще трябва да удрям за Супермена. Да го подготвям. А ти си много слаба, ма. Ти не можеш да би, само свирки можеш да правиш. Нали Супермен, дей Супермен, бе. Ти появи ли са? Добре. Айде, стреляй, надувко. Да, това е супер честно, нали? Добре, един път се изпълнява, друг път не се изпълняват те шивани контроли. И за малко да убия, what the fuck, какво става тук? Не. Лети! Защо ни поемаш демидж, бе? От кой си направил, е? Нищо, аз съм се запазил да таят. Може да победа, може и да не победа. Двата варианта са възможни. Удри! Удри това прасе, бе! Биго, fuck yeah! Да, това е най-доброто. Бима 4 пъти и ти още питаш. What the fuck? Добре. What the fuck? Един момент сам да се... да продължаваме. Не се задържах и му взех демидж. Тос не е силен. Тос е лесен. Робота му е силен, ама тос не е. Айде, бе. Педеровко. Как се един удар ма свали, бе? 35 секунди, най-дългата мисия. Метрополис, сега... Така, очаквайте други епизод утре или от други ден, не знам. Чао!